Карай силно, не се притесняй, плаши. Няма страшно, мамо, давай, смело. Можеш? Айде, Самела, смело. Гери да спири. Браво. Внимавай. Здраво. Не дей гледа майка си, гледай пътя. Лекичко намаляй по-малко. Намали. Не да спираш, а бавно върти, бавно. Така, браво. Как се беше застилил. Айде сега полека да спреш да покажеш как можеш да спираш. Оп! Нищо. Добре. Браво.